Здравейте! След обед времето ще е слънчево, но и на доста места мъгливо. Там, където мъглите са по-тънки, видимостта ще се подобри чувствително и слънцето ще ни се покаже. Най-малък шанс за слънце има в Дунавската равнина и по Черноморието. Там почти през целия ден ще е мъгливо и с ниски облаци. Вятърът след обед ще се ориентира от юго-исток и отново ще покрие низините с облачна завивка. На много райони температурите ще са с градус 2 по-високи от вчера. Максималните ще надхвърлят 6-10 градуса, а в по-слънчевите места ще достигнат 12-13 градуса. В планините също ще е слънчево с слаб вятър. На 1000 метра се очакват 8 градуса, на 2000 около нулата. Основна тема за прогнозите във времето в цяла Западна Европа в последните часове са силните ветрове от океана, като пулсовете над вятъра надхвърлят 100-150 км в час. Виждате кадри от Корнуол, Англия, където вълните в комбинация с проливните валежи създават наводнения. Интензивни валежи и ветрове със скорост над 50-60 км в час имаше преди обед по цялото Атлантическо крайбрежие. Най-силен е вятърът в Португалия, Испания и Западното Средиземноморие. Вихърът от тези райони ще премине отново през нашата страна в края на следващата седмица. Утре у нас ще се заоблачи със средна и висока облачност по-плътна над Западна България. В Дунавската равнина видимостта ще остане намалена. В понеделник и вторник ще е облачно, почти без валежи. В сряда и четвъртък облаците в по-високите места и в планините ще намалеят до слънчево, а в низините и край източните райони слънцето ще се крие зад мъгли и облаци. След обед ще има мъгли и слънце, а температурите ще са високи за януари. Още за времето във вашето населено място и по целия свят може да намерите на Синоптик.бг. От мен приятен ден!